Без да се клатиш. Айде, мамо, там. Стария лугула, става пало, гдито дет, и една дуда, и не. Добре, ти пей, айде. Тя бе, майчица. Само те суди, тек, лок, дива, тик. Мамо, мамо. Айде, мамо. Мила мамо. Ми е тука. Металкин. Вълчо. То почука. Ми е тука. Ще ма. Ау. Силно. Ау. Ау. Отглас. Умирам. Ау. Ключен Дом. дом. Хитро си ще вляза. Бра.